че работи. Какво правя седната? А видях Чони. Чони. Една бяла кола, такава малка и там се беше събрал. Рядко го виждам него. Никой не вижда. Чакай, снима, почна ли бе? Да. Значи сега говори нещо. почваме да снимам, почваме да бериме, почваме да правим самите кюфтета. Процесът започва с обелването на лук. Това е първата крачка. Ще правим кюфтета, така. Да, това е за кюфтета. Обикновени кюфтета, не някакви специални. Баби. Съвсем, да, по баби наречет. Бериме лука. Ти баба имаш ли? Ще ти кажа баба ти на тебе. Бериме лука, който вече е обелен. И го нарязваме на ситно и на поедево. Също така. Зависи според вкусовете на нашите зрители. Добре. Паницата е измита. Паницата е измита за каймата, която после лука. Да нарязваме го на половина. Нарязваме го на по-малки парчета. Ма ти сигурен си, че ще ги научи от тия кюфтета от баба ти, не от дядо ти Борко? От баби. Той не ти е дядо ти Борко, ти ги е... Той може да прави само буди с салам. С говна. Стига сега да не говна. Няма да си излагаме. Това е кулинарно шоу. Така, ела, снимай процеса самия. Ето виж, нарязва се на ситни къщите. Ама то това колко мога снима? Колко ти искам. Добре. Нарязва се и да почва да се реже. И все пак да не е 2 часа, защото ще падне батерията. Иначе не е проблем. И да пропуснеш, след това мога да го накълцаш. Не ми се струва лично много този лук, но това мисля да отрежа половината от цялата глава, но да не ми се сърдят любителите на лука. Любители на лука, с най-добри чувства към вас, не ми се сърдете. Следващия път ще направя с повече лук. Евентуално. Сега с по-малко. Защото ще ям и аз. Така. Лука е нарязан, останалата половина слагаме в плик, където ще се съхранява пресен и евентуално за следващите кюфтета. Като дорязваме, ако трябва този лук да се дореже на по-ситно. Го нарязваме. Според вкуса ни и разбиранията ни за традиция и ястие. Самия лук се нарязва. Премахват се чеповете, в смисъл такъв дебелата част на лука. Да. Снимай. Снимам. Така. Чепа се премахва, хвърля се. Така. И остава само ценната и полезна и вкусна и крехка част на самия лук. Нарязана ситно. Пускаме котлона през това време, за да изсъхне. Снимай пускането на котлона. Пускаме котлона на 4. Така. Понеже тигана е мит. Да. Има Да вода. може да изсъхне, има вода, за да не пръска след това. Да. Да. Чай да си оправим. Перфектен си. Така. Следващата стъпка, след като нарежем лука, което обаче нарязване, пак повтаряме трудоемка работа, за да бъде наситно нарязано. Да. Следващата стъпка е вземането на каймата. Така. И слагането и в голямата чиния. Но за това след малко. Вземаме каймата. Каква кайма ползваме? Някаква свинска, Каймата, магарешка? която ползваме смес. Не, овча. магарешка ние не работиме с... Евентуално при крайни случаи. Той дял ти Борко с каква я прави? Борко, аз тази рецепта я знам от бабата и Борка. Каймата е смес 500 грама, 60% свинско месо, сол, соев протеин, стабилизатори. Също свинско месо само. Добре. Няма смес. Пише, че е смес, не е смес. Смес от свинско месо и кости и сланина. Кости, сланина и лодки, ако евентуално попаднат. Рядко се случва. Но попадат. Да. Зависи от недобросъвестността на производствения цех. Така, тук пак има вода. Сипваме водата, защото не е хубаво да има.
По принцип гледам, че има така Кое? някаква арт атмосфера, придадена от такива картини на... Това е, значи това са картини от Пейзажи на 19-ти, натюрморт. края на 19-ти, т.е. началото на 20 век Да. и края на 20 век, Да. началото на 21 век, Да. рисувани от моя дядо. Да. Не същия дядо ти Борко, за който ти постоянно Да. повтаряш. Друг Не знам интелект. защо. Това е друг вид Интелектуалец. интелект. Дядо ти Борко в сравнение с него е изкуствен интелект. Така че... Доста изкуствен. доста дървен изкуствен интелект. Така че това е друг вид интелект, който е направил тези прекрасни картини. В Да. тази прекрасна атмосфера тук. Да, За да може забелязвам. фъншуито, чуй сега, фъншуито трябва да може да ни се израви с чакрата на добросъвестността Да. и вкуса на езика, който отговаря за соленото Да. и киселото в някои случаи. Да. За да може да ни се отвори така апетита в степен, в която да усетиме следващото ниво на съвършенство. Да. И нирвана и блаженство. Да. Това е. Добре. Така, каймата е поставена в паницата, в която добавяме и едно яйце. Добавяме едно яйце, което е от слънчеви кокошки. Да. Село слънчево. Какви кокошки Да. гледат там други. Добавяме едно яйце, след което трябва да добавим и подправки. Подправките, Да. както всички знаем, са огромна, в смисъл заемат огромна част от бита и са много важни за вкусовете Да. и правилното вкусяване на интелекта. Да. Затова взимаме черен пипер. И евентуално кимион, който няма. Това е добре. Кимион и черен пипер взимаме. Така. Да нарязваме лука, ако трябва, ако се налага, разбира се. Не били бързи и съобразителни. Да. И не ни се е наложило да го донарязваме. Направо би трябвало да го изсипеме, Да. да прибавим така подправките, което да се насладиме на едно прекрасно размесване на натуралното свинско месо, отгледано в доброкачествени ферми, от добросъвестни фермери. Добросъвестни говедари и свинари. Да, от свинари по-скоро. Които са се трудили и не са слагали сланина и кофти, за да може вкуса на нашата трапеза да е традиционен български, Естествен. естествен аромат и По стандарт за по стандарт чистота на месото. стандарт Витуша. Да. За чистота и качество. Като витушката вода, като витушките езера Да. и като всичко, което заобикаля този прекрасен ареал в природата. Да. Така че, добавяме лука. Чакайте малко го накъсвам. Извинявам се, че така много дълго време го кълцам, драги зрители. Моля да ме извините. Просто искам да съм достатъчно добросъвестен, за да остават клиентите ни доволни от пакета услуга кюфтета. Точно. Добре. Разбра ли? Да. Всичко е достатъчно така ясно, достъпен език. Всичко е достатъчно ясно го обясних, достъпно. Мисля, че не съм прекалил с лука. Не е и малко, половината глава голяма отиде. Приемаме, че това е едно нормално количество. Така, сега виждаме дали водата Така. се е изпарила от тигана. Така. Ще го остава още малко. Така. И най-накрая вече изсипваме лука. Да. Където има кайма В кремиците. и яйце. Да. От слънчеви Да, кокошки. да, Слънчево да. яйце, виждаме какво е жълтичко. Да. Оранжевичко. Изсипваме го. Така. Ето виж всичко Да. как се смесва. Да. Да. След което слагаме първо черния пипер. Защо първо черния пипер преди кимиона? Защото черния пипер е такава една пикантна подправка, с която не бива да се прекалява, защото много ожедняваш. Трябва да пиеш много бира, а с много бира газът ти бомбардира.
Да. в общи линии. Дай да видим колко ще сложиме. Слагаме първо от него, за да се види, нали, колко точно е количеството. Така. Горе-долу за толкова кайма, толкова количество. Така. Добре. Така. След което прибавяме киньона, който е една подправка, която много си върви с каймата и много се обичат двете. Да. И може да сложиш от него така доста по-солидни количества, да го кажем. Ако разбира се, пакета ни позволява да го направим. Така. Когато всички тези подправки са сложени, прибягваме до тайната съставка на кюфтетата, която никой не знае и без която не стават такива каквито са и каквито аз ги правя. А това е хляб на мокрен. Взимаме една филийка или част от краищник, по препоръчителност трябва да е старно. Поради липсата на стар, хващаме краищника, Да. издълбаваме го Да. и взимаме средата Да. от него. Да. След което намокряме набивката. Да. Виж, намокряме. Виждам. За да се получи сместа, която ни е необходима. Добре. Ако ме разбираш. Добре. Разбирам те. И в същото време изробваме върху получената вече смес на малки парченца, които ще са спойката в нашата кайма, между нашето месо. И заедно с яйцето ще образуват с лука и месото една неповторима смес за нашата кухня, която ще няма да ни се повтори усещането за вкус. Нали? Добре. Съгласен си от тук. Сигурно? Всичко, което се казва. И Аз съм един хляба. тук оператор, не знам. Да, ти какво да Не знаеш. съм правил такива кюфтета. Такива трудно ще направим, че те са. Мога да и само отявлени майстори. Така, наробва се самия хляб. И виждаме да е достатъчно, нали, да не е малко. За да може да слепне добре. Да направи спойката. Иначе ще се получи малко леско и самите кюфтета се дробят. Което е проблем. Голям проблем. Слагаме целият хляб, след което предлагам да погледнем олиото как върви, понеже ми се струва, че вече е крайно време да го добавим. Тоест, че тигана вече изсъхнал да добавим олио, което да се сгорещи, докато направя сместа. Да. Ще има достатъчно време Да го направи. Виждаме, че може би ще трябва да се добави още малко хляб. Добре, може да обявиш края така на първата част. Края на първата част е смесването на сместа. Да. Това, което видяхте до тук, че се слага като смес, се размесва и след което се взимат, след като се сгорещи олиото, се взимат порции. Да. Тоест взима се порции от сместа. Пържат се. Умесва се на много по-топчесто кюфте и след това се опържа. Добре, ще продължим след малко с втората част, вече самото пържене. Да.